Колите не трябва да има никой, само техническите комисари и директори имат право да влизат в такова. След това ще имате възможност от близко да ги разгледате. Общинско състезание, то не е общинско, а планинско състезание Орешниц беше организирано от община Димово. Това е от републикански шампионат, което беше проведено много добре организирано. Написах тук 31 автомобила при тренировката. Днес на състезанието са 29. Потече много нормално, много добре. Времето беше хубаво. Пилотите останаха доволни. Приключиха също състезанието безаварийно. Да заповяда. Наградата ще ти я връчи директора на състезанието Йордан Батаклиев. Може да се качиш на първото место. Браво! Получавай бутилка вирусника на Ричард. Един от най-атрактивните и най-масови класове. Не се притеснявайте състезателите, някой ако иска да каже нещо, микрофона е негов.
Честито на победителите, бутилка шампанско за победителите. Мълчим. И тримата са с Citroen Saxo. Това е бъдещето на автомобилния спорт. Наградата ще връчи кмета на община Орешец, като местен победител е Петър Поломски, затова и кмета на Орешец ще му връчи наградата Костадин Филипов. Знаете всички, че Костадин Филипов беше автомобилен състезател от АСК Вида в годините, когато и аз се състезавах. Това е някъде между 74-та и 84-та, не мога да ви кажа точните данни. Да, аз още се състезавам, може да и той да почне пак. Има една специална награда за Петър Поломски и това е от школата на Павел Жеков, който обявява подкрепа на развитие спорта в региона. 3 дни безплатна школа за Петър Поломски. И тези тримата ще връчи Штоми Илиев, скоро може и кмет да стане. Браво! Благодарим и на състезателите, и на замкмета Илчо Илиев, който хвърли на уме. Не само в региона, но и в националните шампионати се проявяват като такива. Този път ще видим дали може да отваряте и шампанско. Повече конкуренции в тази група. Старата пушка честито и на тримата. Наградите ще връчи кмета на общината Диволо, господин Лозан Лозанов. Скупите само да съм погледнал. Карата са те. Стиснал се кмета нещо. И сега правилно, Тошко, стъпвай на третото място, другия път сте трети, нали знаеш? Стъпвайте и на третото място и то е ваше. Да поздравиме и всички участници. Групите ще ги връчи отново кмета на община Димово, господин Лозан Лозан. Я Миро да видя как ще стъпите тримата да една стълбичка. Тошко, качи се при шефа, бе. Не стига, че тия от мен са по-ними са високи.
Браво! Поздравления за всички! Поздравления и за всички участници, защото в този спорт всеки, който има смелост и добрата дисциплина. Благодаря на екипа, който организирахме това състезание и доброто представяне. С това закриваме състезанието и успех на следващите състезания. Националния шампионат, последващата пък е Рали Хеброс, най-сетне ще започне.